И здравейте хора, ние сме Gaming Team BG. Демек, в смисъл, сещате се кои сме. Марто изплашвам BG. Да. Както обясни Марто в своя клип, така ще снимаме както той обясни. Омага, аз убих наш човек. Защото съм свикнал да съм полицай. И аз тогава ще му бутна трупа. Еми, хора, това е първия клип за... Да, в момента бия това нашия, защото не е работа. Опа, майко! Добре, много съм тъп. Убих наш, все пак, това беше тъпо. И хора, ще качваме доста често в групата, но ще качваме и в нашите канали. Чакай! Бати! Не, не убиеш! Те не я! Добре, стига! Омага! Нашия ни отрепа. Омага! Тъпа нара, човек. Та в групата ще се качват синглплеер поредици от единия и от другия, ще се качват мултиплеер поредици изобщо. И няма, клиповете няма да са само на Minecraft и на CS, ще бъде много разнообразни. Няма да е както в нашите канали. Ние снимам само на две. Аз снимам само на две. Добре, бате, стига сме се били, защото проваляме целия филм. Да. И се знае, че чувате това, просто не съм вкъщи, в офис съм тук. Да, и... Едва ли ще ме разберете. Опа, отрепах един и след пиха кофта, брат. И... сега този клип е първи, да не си посмел. Килнеш ли ми ще отрежа главата? И каквото и да стане... Мало, баце, како? Видели как се удари? Да, бат, съм толкова рад. И хора, в смисъл клиповете ни ще се забавим, няма да са като старите ни, дет се караме само и... Да, и говорим ето така. И какво става, хора? Аз съм Марто и съм скучен. Добре! Аре, сега играме само ние двамата, аз съм на 10 хъпа, брат. Аз съм на 27. Омага! Значи си тук горе. Омага, брат. Ние сме лури. И да, понякога защото ние с първи стъп на 10 хъпа. Омага! Пък, Кочка ми балак. колко ме убиха. Чичи, то пак ще ни кил! Взимам от качака. Бати тъпия! И аз го взех, в смисъл останах на 100 хп, така че ще се опитам да си отбора. И кажи му в чата да не ни килва, смисъл, защото ти си мъртъв. Аз не съм, ме целя, и аз скоро ще стана мъртъв. Да, аз съм слаб на тази игра. Да, толкова правим. Ела да палиш от качалка. И ми викаш ти си маняк. Добре, ти ми кофта. Че ти изграти. И сега, ако той вземе паганик, я направя, ще му отсече топ! Не бе, аз му казах да не ни кил. Не го кил. Знам бе. И хора, надявам се да сме добре. Пака бе! Брат. Аз ще го килна. Така. Аз ще убия човек. Като те убие, винаги цъкай две. Омга Марта. Опа, Девет. са. А то къде се е спал? Чай малко горе. Добре, аре, ходи. Ако не килна, аз ще го слеем пак. С снайпер, така че е тук добро място за тебе. Сега ти ставаш на едната дупка, аз ставам на другата. Махни се на мен, там е по-удобно. Махни се! Окей, аз качвам още на по-високото. Дето там идеме. Али, къде се качваш? Толкова път тук. Еми аз го трепах, брат, той ми... Махни се, искам аз да съм тук. Ти отиди долу. Да, ти къде? Фъго, цепат. Ей. Опа, сори, Нищо е.
Емпа! Ти как смешно си умрел. В момента гледаш ли си лицето? Омага, имаш мустак. Виж. Не си гледам лицето. Аре, умирай по-бързо. Ей, хара. Чува ли си това? Смисъл няма. Окей, няма проблем. По-пар, твърде се при уния за такива, да почвам по-бързо. Брат, те в същото. Майко. Къде сте, бе? Брат, ще паре. Але и то ще влезне в тега, брат. И те ще ни направят от пастет. Пали от пастета. Тя ми вика ти си, баси гибейка. Палим ба... Как бе? Сега то, ако пак ни кил, ще го кил. Бе. Елата пакчето. Омага, знаеш аз колко пари имам? Но. Бати тапак. Бати тапак, човек. О, съжалявам, че се чуват много нашите. Да. Знаеш, пеем бегачката се извинява за това. Да, и не ми викай това в бегачката. Не съм почнал още да превъртам нищо и това ще е първият ни клип за тима, аз не съм... сега идвам. Сега. И да, вика друго. Но нас това не ни интересува. Малко е тъпо без него, но... Имал биха като, но защото той е зад мен. Имам 3000. Не ме кил! Аз ще се да притрупам. Това е за където ни килваше. Ще взема той, защото има повече патрони. И хора, аз съм тук отново. Има убиха. Фак що? Флашпейн бегачката е. Флашпейн бега е жив. Да, хора, ще трябва да ида до магазина и после ще се върна на Марк, сигурно ще свърши един път. Дебе! Добре. Довиждане от мен. И да, Аре, бай. Омага. И да, хора, той затвори. Та сега накратко отново да си преговорим всичко за тима. Може би, казвам може би, по-нататък, след няколко, да кажем 2-3 месеца, ще имам възможност да снимам не само на Counter-Strike, на Minecraft, на интернет и на тия. Ще имам възможност да снимам на други игри. И той го убих, защото ме... Фък! Та сега няма да се килвам вече с него. Та сега да си обясним всичко накратко. Та сега да си преговорим и да, съжалявам, ако чухте това. И сега да си... Сега да си преговорим всичко накратко. И сега да си преговорим всичко накратко. То съм за какво ме килва. Та да си преговорим всичко накратко, казвам го за не знам си кой път. Значи в тима няма да се качват само клипове на Minecraft и на Counter-Strike, както в нашите ченали. И ще бъдат по-забавни. Както подобава, защото все пак това е тим. Доста често снимаме двамата. Ще снимаме на нови игри, GTA 4, Watch Dogs, Minecraft, Counter-Strike, нали, двете най-обичайни игри, GTA, изобщо сам, там глупостите и още много игри. И да, съжалявам, ако чувате това бучене. Това беше от клипа. Беше твърде... Не, няма да е това.
още малко. И да, съжалявам ако чуете това. Сега тук си купуваме уепъни, но съжалявам ако чуете това. И да, съжалявам ако чухте гласове. Но просто... Да, съжалявам ако чувате тези неща. Това са нашите. И както казах, това е от... в смисъл от тима. Както казах, ще качваме на много игри. В смисъл няма да е само на Minecraft и на Counter-Strike. Сега само да го отрепа той или той да отрепе мене и ще свършим клипа. Ако се намериме на тази писта. Защото тя е наистина... И хора, това беше от клипа. Обясних ви всичко за тима. Това беше първия клип на тима. Това беше от мен Марто Проц БГ. В първата част на епизода участва се и Flashbang БГ. И Омага Стар Бутуш. Да бе, гати реалното. Това беше Омага. Все едно. Това беше от мен Марто Проц БГ. Надявам се да следите чанала ни и да се абонирате. И да, това беше. Абонирайте се, коментирайте и ударете един лайк. До следващия път.